Пак мангал. Малко е шматка като кара. Кой е обена ли? Какво направи, Ром? Манкал! Най-бати преразбързания цигани. С мангал ли се бегаш? Добре, вече само с българи сте бега, мило. Това беше най-тъпия въпрос от вечерта. С мангал ли викаш се бегаш? Добре, вече само с българи сте бега. Просто нещо скача и аз да му поканам как Сефа не чипнал кола. Бате, къде сте на 100 км, бе? Бах ти брадатия мангал. Къде сте, нал? Виж го къв ходжа, бате. Че това пускам със сигнал така, да е. Опит този време, това се включи.